Как да премахнем пъпка от лицето си само за 3 дни. Ще приложа към видеото 2 снимки, на които съм се снимала как в един момент ми излиза много голяма пъпка, ето тук на челото. И само след 3 дни тя намаля и абсолютно съвсем почти изчезна. Дори на 5-тия ден вече нищо не се личеше. Тоест, да. И така, ето го вълшебното нещо, с което аз си премахнах пъпката. Много хора знам, че страдат и се притесняват от това, че имат акне. Аз също страдам от това. Това е психосоматика. Въпреки възрастта си, на мене също не ми е приятно, когато ми излизат пъпки. Знам, че още повече на младежите в тинейджърска възраст са доста притеснителни и това повечето от тях им пречи в общуването и ги спира в много неща. Така искам да разкажа за това нещо, с което аз си премахнах пъпката, която наистина щеше да стане много огромна. То се усеща, когато една пъпка започва да излиза и се усеща, когато е мъничка. Понякога има малки излизат, но понякога излизат много големи и стават такива червени подутини, които хем те боли, хем ти е притеснено, че не искаш така да изглеждаш, да те виждат, срамуваш се и така нататък. Така, за 3 дена, всеки ден, сутрин и вечер, мазах от това чаяно дърво с канука и манука. Какво е канука и манука? Това подсилва, те са пак са вид дървета, новозеландски вид дървета, които подсилват действието на самото чаяно дърво и така то няма толкова натрапчив вкус, както чистото чаяно дърво. Манука, тук съм си отбелязала какво още да кажа. Напоследък много се говори за метод манука, който е много полезен при всякакви видове бактериални инфекции, при настинки, грип, за предпазване. Преди това, не само когато човек е болен, но и за предпазване от настинки, заболявания, вируси, бактерии през есенно-зимния сезон. Кануката е етерично, също вид дърво, от което се прави етерично масло. Видях, че в Зоя БГ има етерично масло само от канука, но това, което аз ползвам, е единственото етерично масло от чаяно дърво в комбинация с канука и манука. За какво още го ползвам това чаяно дърво? Много широко спектърно приложение има. Като започнем от алергии, чисто външно може да се маже направо директно върху кожата, слага се дори върху рани, ползва се при ако имаш някакви пъпчици, някакъв обрив от алергия, успокоява кожата. Вътрешно се приема през цялото време на годината, през есенно-зимния сезон за противовирусни инфекции, при гъбични инфекции, при херпесни вируси се ползва и вътрешно и външно, при хемороиди се ползва в комбинация с етерично масло от лавандула, при болки в ушите го ползвам, когато
детето ми има, нали, болки в ушите, включително и аз. При болки в гърлото, когато ме боли гърлото, си слагам, например, памучета напоени с малко зехтин и в зехтина по 3 капки чайно дърво и 3 капки индрише. И слагам си ги затоплени в ушите, спя така 2-3 вечери и гърлото ми се успокоява. За уши, както казах, по същия начин се напоява тампонче, не да се накапва в ушето, просто памучето, малки памучета се слагат в ушите, спи се с тях няколко вечери и болката намалява или отшумява. Ако вече е много силна болката, нали, трябва да по лекарско предписание някакво лечение, това спомага за облегчаване на болката. За вагинални апликации също може да се ползва при кандиди. Нали, жените много често страдаме от бактерията кандида. Има рецепта, комбинация с това етерично масло за прилагане на апликации. За херпеси казах. За хеликобактер бактерията също се ползва вътрешно това масло. При въшки също се ползва за намазване директно върху кожата на главата. Ушни инфекции казахме. Много лесни капки, които също ползвам. Капки за нос, които могат да предпазят също от вирусни инфекции. Това го ползвам и като превенция, тези капки за нос, които аз си приготвям на 10 мл зехтин или сусамово масло, което е по-добре. Сусамовото масло предпазва лигавиците от изсушаване. И в 10 мл сусамово масло или зехтин накапвам 5 капки етерично масло и това са ми капките от капките за нос. Това е единия вариант. Също така могат да се направят и капки за нос, освен с етерично масло, да се добавят мащерка и евкалипт. Така, знаеме, че през носа и през устата влизат най-напред, нали, всички вируси и бактерии, които са около нас и ни заобикалят, така че е хубаво да си правиме някаква превенция и, например, ако сме се срещали с много хора, вечер като се пребереме, просто си накапваме от капките за нос по 1-2 капки в ноздрата, за деца по 1 капка, 2, по 3 капки може, когато вече има изразена симптоматика и някакво заболяване вирусно, но за превенция по 1-2 капки вечер е достатъчно. Друго, инхалации също може да се правят, топли инхалации с капка, нали, етерично масло, сода за хляб и така. От тези топлите едновремешните инхалации не в инхалатор да се поставя, а в чинийка с вода върху малко морска сол се накапва маслото и след като малко заври водата, накланяме се върху чинийката, дори може да си сложим една кърпа на главата, за да може парата, която излиза, нали, от чинийката, директно в лицето и в носа да отива, за да може да пречиства дихателните пътища. При цистит също се използва, хемороидите ги казах. Също така слагам си върху пастата за зъби чайно дърво. То така, нали, помага за прочистване на бактерии, на устната кухина от различни бактерии. То действа добре при афти, абцеси, профилактика на кариеси, възпаление. Подходящо е при възпаление на венците. За вагинални апликации казахме. Така противовирусното действие задължително при херпесните вируси. За херпесите само ще добавя, че нали, когато вече имаме изразен херпес на кожата, е добре с клечка за уши. На клечка за уши се накапва от етеричното масло и съответно с клечката за уши се
чрез клечката за уши се слага етеричното масло върху херпеса и след това тя се изхвърля, знаеме, за да не се разнася по цялото тяло, не се слага директно върху херпеса. Тоест идеята е да не се доближава самото гърло на шишето до херпеса. Ето така ще го покажа. Той е с такъв капкомер и се накапва директно върху кожата. Дори е така зад ушите, тук може да си накапете през деня, за да може да имате аромат. Аз си слагам тук и под устната, за да мога да вдишвам, например, през целия ден, докато се срещам с различни хора и това до известна степен да ме предпази. Като заговорих и за крема, за маслото от манука, и за меда от манука, се сещам, че и също така много добро противовирусно действие има и за повишаване на имунитета. Сиропа на швейцарската фирма Vivasan Immunofit, в който има мед от манука, за който казах вече, че напоследък доста чувам, че нашумява и се използва, защото не така казват, нали, че дават го за много широко спектърно действие за всякакви заболявания и съдържа много полезни витамини и минерали. Така, надявам се да съм била полезна по някакъв начин с това видео. Ако сметнете, че е полезно, може да го споделите. Аз го споделям в моята Facebook страница, в TikTok страницата ми, в Facebook страницата също така споделям почти всеки ден някаква полезна информация и за други етерични масла. Ако имате въпроси, също така нали, с каквото мога ще отговоря, с каквото мога ще помогна. И така, мили приятели, това, което исках да споделя, беше важно за мен. Надявам се за хората и тинейджерите най-вече, които се притесняват, нали, от това, че имат акне. Не се притеснявайте, може да пробвате. Това етерично масло от чайно дърво в комбинация с манука и канука, което повишава действието на чайното дърво. Така че, който има, нали, въпроси, може да ми пише за приложение, за начин на ползване, нали, за повече информация за ползване на етеричното масло от чайно дърво с канука и манука. Желая на всички здраве, благоденствие, осъзнатост и всичко най-добро. Обичайте се най-вече. До скоро!